Така. Добра вечер на всички. За тези, които не ме познават, аз съм Женя Дончева и съм част от тази глобална мисия за здраве от началото на 2017 година. Благодаря на всички колеги, с които и екипите, с които работя, на моите спонсори и така правим заедно света едно по-добро място, като помагаме на хората за тяхното а, здраве, най-вече, защото предполагам, че повечето имате уреда Канген, защото сте инвестирали във вашето здраве. След това за нашето психическо спокойствие, ментално спокойствие и разбира се и за финансовото ни здраве. Така, днес темата, която сме поставили е за видовете канген уреди и каква е тяхната поддръжка и за какво можем да използваме различните видове води. Аз ще споделя моя екран, за да можете вие да виждате по-добре за това, за което говоря. Просто ми дайте знак дали виждате моя екран. Да, вижда се. Добре, чудесно. Така, само една секунда да си преместя. Така, всички, а, казвам на всички нови и тези, които нямат уред, може да си подготвят по едно въпросче, може и повече, разбира се, които да напишете в чата и в края на срещата да отговорим на вашите въпроси. Мисля, че така ще стане най-добре, да не се прекъсваме. Предлагам всички микрофони да са изключени и нека нашата среща да започне сега. Темата е как работят ионизаторите на компания Enagic, видовете, разликата в моделите. Секунда да пуснем хората, които чакат. И как да използваме и за какво да използваме видовете води. Имаме няколко модела. К8 се казва най-новият уред на компанията. SD501 Platinum и само SD501, JR4, MGuard е най-новия уред на компанията, който е за защита от електромагнитната радиация и Анеспа, която е за грижа за нашата кожа външно, защото както е важна водата за пиене, така е важна и водата, с която се къпем. За сертификатите, предполагам, на машините, всички знаете, че това е сертифицирани генератори за електролизни води, за медицинска употреба в Япония са сертифицирани уредите, там се произвеждат и всички уреди пристигат до всеки един клиент чрез поръчка, чрез човек, който е направил препоръката, така наречения спонсор, попълнени са документи и прави се плащане и така всеки получава неговия уред от офиса, който отговаря за страната, в която се намира клиента. Офисите в Европа са няколко и но основният офис е в Германия, откъдето се разпределят абсолютно всички машини и консумативи. Каква е разликата между различните видове машини? К8 е с 8 електродни плочи,
SD501, двата модела Platinum и обикновения са с 7 електродни плочи, JR4 е с 4 електродни плочи. Какво ще рече това? Уредите, плочите са от платина и титан, това, което се използва в медицината. Напълно спокойни всички хора могат да използват уредите, без да се притесняват за това, че уредите, ако не са направени от качествен материал, разбира се, има риск за здравето, но тук всичко е 99,9 проба, медицински материал и ние нямаме този елемент на притеснение, че водата, която ни предлагат уредите, е лоша. Напротив, това е най-добрата вода, която ние можем да подарим на нас и на нашите семейства. Искам да запомнят всички хора, които вече са ползватели на уредите, които са дистрибутори или само клиенти, няма никакво значение. И всички нови, които присъстват в момента или ще гледат на запис, че машината за канген вода, това не е филтърна система. Нали, много често се злоупотребява или кой разбрал, кой не разбрал и казва, да, това е филтър. Не, на първо място, разбира се, е филтрирането на водата, нали, по този начин работи машината, но уредите произвеждат жива вода, която е получена след електролиза. И наистина първият етап, през който преминава водата, е именно филтрирането и изчистването на водата от различни примеси, като хлор, тежки метали, утайки, ръжди и така нататък, но след това е самия процес електролиза, при който вече имаме жива, наистина жива, добра вода, алкална вода и имаме мъртва вода, която също се използва. Канген вода не е лекарство, не заблуждавайте хората, нали, че пиейки канген вода ще се излекуват от всякакви заболявания, защото всеки организъм е различен и ние не можем да даваме гаранция на никой, че той ще се излекува от някакво заболяване, защото ние не знаем хората как ще приемат водата и какво е тяхното състояние, моментно състояние. Но със сигурност Enagic, компанията, която произвежда уредите, японската компания Enagic предлага безопасна вода, която може да се използва с увереност в полза на здравето, красотата, хигиената и в кухнята от всяко едно домакинство, от всеки един човек. Канген вода е наистина за превенция. Това е апела на японците да правим превенция. И колкото по-рано започнем да използваме канген вода в нашето ежедневие, толкова, разбира се, и ползите са по-големи и по-рано получаваме всички тези ползи от водата. Водата балансира тялото, водата изчиства тялото от свободните радикали или така наречените токсини, следствие на което ние наистина се чувстваме многократно по-добре и вследствие на което ние имаме изключително много енергия. Това са първите положителни неща, които се забелязват при приема след определено време, нали, на канген вода и тя наистина може да подобри нашето качество на живот, като аз споменах, че ние можем да използваме и в кухнята и наистина можем да създадем една екосистема. Малко по-късно ще споделя какво можем да правим с водата. И след като вече е филтрирана водата, нали, от тези примеси, тогава вече се осъществява процеса електролиза, при който става разделянето на водата. За електролиза някои хора са по-запознати, други не, но в общи линии няма нужда да сме физици, химици или някакви супер експерти, за да обясним на хората какво прави електролизата. Напротив, колкото сме
не се задълбочаваме в тези процеси, толкова е по-достъпно до хората. Тоест, ние на достъпен език трябва да им обясним какво прави самата машина и по какъв начин изчиства водата и ни дава онази вода, от която ние наистина имаме нужда, защото нашите клетки, нашето тяло е много голям процент вода. Ние наистина имаме нужда от такава добра вода. Какво се случва при електролизата? Водата преминава, след като е пречистена, водата преминава през тези електродни плочи и колкото са повече, както са в уреда К8, най-новия на компанията, толкова по-добре. Водата не трябва да се пуска на много силна струя, за да не тича през тези електродни плочи, а напротив, пуска се на нормална струя, за да може този процес на електролиза да бъде по-дълбок и да може правилно и добре да раздели водата на жива канген вода и на мъртва, защото самия уред има два извода, откъдето тече водата. Живата вода, канген вода, съдържа само полезните катиони или минерали във водата, в чешмяната вода, защото уреда преработва чешмяната вода и в канген вода се съдържат само калций, магнезий, калий, натрий, желязо и водородния газ, който е лечебен газ. А при отпадната вода отиват всички карбонатни, нитратни, сулфатни съединения и водородния ион, от който организма няма нужда. Там получаваме и от долния накрайник излиза такава киселинна мъртва вода. Питейната е тази, която излиза от горния накрайник, а отпадният продукт излиза от долния накрайник. И тук в дясно, мое дясно, на вас предполагам, че може и да е ляво, с лилаво е отбелязана канген водата, която изтича от горния накрайник, а от долния изтича киселинната вода, която е в оранжев цвят. И по този начин ние получаваме вода с 3 специални свойства, която многократно са обяснявани от колеги, от Таня, от други колеги. Това са 3 свойства на водата. На първо място тя е силен антиоксидант, който се бори с процесите на стареене, с всички тези свободни радикали в организма, по-бързо да напуснат, по-бързо да балансират тялото. Второто свойство е алкалността или алкализирана канген вода, защото е по физичен начин получена. Електролизата е физика. И третото свойство, това, че е пък преструктурирана. И 3 свойства по-отделно са много добри, но взети заедно, те наистина вършат чудеса в нашия организъм и всички хора, които пият канген вода, са наистина благословени да използват тези уреди в къщи. Аз ще се върна само на уредите, за да продължа да се доизкажа с разликите в машините и как хората могат да преценят кой уред да си закупят. На първо място е според финансовата възможност. За мен най-добрия е К8, но това не означава, че другите уреди не правят толкова, не правят добра вода. Напротив, разликата в уредите, освен в това, че 8, 7 или 4 електродни плочи, е в това, в тройността на този молекулярен водород, който се отделя в канген водата, едни малки балончета, които се виждат с просто око, когато си налеем чашата с вода. И именно в това се крие разликата в машините. Едната вода от К8 може при правилно съхранение. Какво ще рече съхранение? Ние си купуваме уредите не да съхраняваме водата, да я събираме в чаши, кани и така нататък, да я оставяме цял ден, но
най-добре е да си пуснем уреда, да си налеем водата, но нали, хората ходят на работа, ходят на почивка, напред-назад, събота, неделя, означава, че трябва да си вземем по-голямо количество вода, което да съхраним по някакъв начин. За такова съхранение говоря. Ако сте вкъщи, няма нужда да я съхранявате. Та, ако е от Канген уред К8, този белия, ако е правилно съхранена водата на хладно, на тъмно, тогава и в правилно, съответно в добър съд или в бутилка, която е от добър материал, или в стъкло, или в тубите, които имаме, тези по около 5 литра събират, в които си пренасяме водата. Ако са съхранени на хладно и на тъмно място, водата от К8 ще бъде с добри качества в рамките на 48 до 72 часа, докато при SD 501 около 36 часа и от JR максимум 36 часа и от JR водата може да се съхрани в рамките на 12 часа. Повече е по-трудно, нали, за повече часове е по-трудно. Да, това е нещото, което прави разликата, но всички иначе уреди правят една и съща вода, 7 вида вода, за която ще ви разкажа малко по-късно. И съответно втория показател, по който да прецените кой уред е за вас, е финансовата възможност, но компанията предлага добър план на изплащане. Предполагам, че повечето знаете и сте обяснили на вашите клиенти, че уредите могат да се вземат на изплащане, което улеснява до някъде този процес на покупка. Съответно, когато ходите за по-дълго време някъде, машините лесно се монтират, лесно се размонтират, се свързват към чешмата, така че за по-дълъг период, за повече от 2-3 дни, ви препоръчвам да си носите уреда с вас, така че да ви е за да пиете по-добра вода. Ако пък случайно ви остане някаква вода в туба, може спокойно да я използвате, дори да няма антиоксидантното свойство, което най-бързо изчезва, защото водорода е газ и именно той пръв напуска водата. Водата ви със сигурност е алкална и със сигурност е преструктурирана, може да използвате за готвене, например, водата, която ви е останала. Така че в никакъв случай не си хвърляйте. Полейте си цветята, пак ще направите нещо, ще я използвате по най-добрия начин. Така, каква е поддръжката на уредите? Първо, уредите са с 5 годишна фабрична гаранция, но следващото нещо, което ние правим, когато имаме уред, е всеки месец ние да се грижим за тези уреди, като ги почистваме. С какво се почистват? Почистваме ги вътрешно, почистват се с прахчета, които са лимонена киселина и този процес при различните уреди трае различно. При К8 този процес е 3 часа. Това е програма. Аз малко по-късно ще отида до машината, за да ви покажа. Но при другите уреди, при SD501 и при JR4, този процес на почистване е от 3 до 5 часа, като през това време машините не се използват. Т.е. наливате си вода и за да имате през това време, докато се почистват машините и след това пускате програмата за почистване. В книжките, които пристигат с машината, за всяка страна, ако примерно машината е в България, книжката има книжка на български, от включването на машината до почистването, абсолютно всички процеси са описани, така че прочитайте ги тези книжки. Може да ги разлистите и да прочетете и да получите полезна информация. Следващото
Следващото нещо, което е към поддръжката, това са смяната на филтри. Тези филтри се сменят на 6000 литра, при някой на половин година, при някой на цяла година, в зависимост от домакинството, което използва уреда, дали сте двама, трима, 5 или 6 човека, което предполага, нали, по-голяма консумация на канген вода, така че при всеки това също не можем да заявим на хората, че примерно след 10 месеца ще си сменят филтъра, защото е относително. Не можем да кажем такова нещо. Дълбоко почистване на машините, което се препоръчва след 2 или 3 години, всеки преценява дали има нужда, сервизно обслужване доживотно има на машините, а дълбокото почистване се прави в сервиз. Но има начини, по които да разберете дали водата, която ви прави машината, или дали машината вече е за такова сервизно почистване. А тези начини са, като си проверяваме pH-то на машината. Сега ще се преместя, за да мога да ви... Ще спра за малко серването на екрана, за да можете на по-голям екран да виждате. И след това отново ще продължа. Секунда. Така. Чакайте да спра. Извинявам се. Искам да спра този. Виждате ли? Не виждате машината. Искам да спра този екран. Надявам се сега да виждате. Добре. Екрана. Вижда ли се? Имаме филтър. Ето този филтър, основния, който се сменя на 6000 литра. При К8 ние можем да си правим проверка. Тук имаме в настройките филтър чек, при който имаме... Да видим дали се вижда добре. Имаме проверка по време и по литри, които сме използвали. И най-отгоре тук са тези две графички, които се запълват в синьо, когато т.е. се пълнят, когато използваме на определен период, се запълват тези сините бутончета, обаче накрая трябва да светне ето тук едно червено, когато вече машината казва сменете филтър. И когато каже сменете филтър, не трябва да се притеснявате, че веднага вие трябва да смените филтъра на секундата и вече не може да използвате машината, докато нямате филтър. Напротив, можете да използвате поне още месец. Имате този толеранс, в който да си набавите филтър, ако нямате такъв резервен, и чак тогава да го смените, като същевременно през това време вие си проверявате с pH тестера дали водата, примерно сте натиснали сте 8,5, наляли сте си 8,5 и проверявайки с pH тестера дали наистина водата отговаря на 8,5 pH. Знаете, че
има скала заедно с pH тестера, в която можете да проверите цветовете, но те са и тук. Алкалните води са в синьо, по-тъмно синьо или лилаво, а останалите са в неутрален зелен цвят и киселинните са в оранжево и в синьо, и в жълто. Извинявам се. Другото, което можете да проверите и всъщност това месечно почистване можете да при К8 се прави ето с тази програма и клининг, която тук следвайки инструкциите, вие пускате машината за почистване, като инструкциите са да махнете основния филтър. На мястото на основния филтър се използва една такава капачка, която се поставя. Тук се маха контейнера, на който пише, че е за електролизна течност и се поставя същия такъв контейнер, на който пише Cleaning Tank, като тук се разтварят вече прахчетата за почистване, които са лимонена киселина и следвате инструкциите с вода. Лимонена киселина с вода се разтваря, поставя се на мястото тук, затваря се задължително капака, който притиска, който трябва да притисне този контейнер, за да може машината да си издърпа течността и, както казах малко по-рано, през това време машината не се използва. Старите контейнери, ето тук имате една помпичка, която сега се намира ето тук долу едно маркуче, което започва да дърпа вода, течността, която почиства. Но най-старите контейнери, който има по-стара машина, тази тръбичка се местеше и ние винаги трябва да проверим, случвало се на хора, нали, който е с по-старите машини, случвало се на хората да не им дръпне течността. Винаги трябва да проверявате дали този накрайник е тук в ъгъла, дясно, за да може правилно да дърпа течността. Друга причина за да не дръпне течността е запушването на тези дюзи. Тук вътре в машината също има такива и затова по принцип пушниците обикновено в машината стои този, който е за използване на електролизната течност за правене на 2,5 и 11,5 pH вода. Но техниците препоръчват, поне от офиса в Италия, когато сме били на обучение, там техниците препоръчват този контейнер или когато има течност да се маха, щом не правим 2,5 и 11,5, защото тази електролизна течност образува едни кристалчета. И тези кристалчета, ако стоят продължително време без да се прави 2,5 или 11,5 вода, могат да кристализират и се усеща като сол и наистина може то е солен разтвор, може да запуши дюзите и след известно време машината да спре да дърпа течността, както на електролизната течност, така е много вероятно да спре да дърпа и течността, която е за очистване, ако след изчистването на машината вие не си почистите добре контейнерите и да ги оставите, нали, да ги измиете добре и да ги оставите да се подсушат. Така че това са съветите, тук винаги да е сухо и ако транспортирате машината, налага ви се, отивате на почивка, искате да си вземете машината, този контейнер с електролизната течност винаги се изважда и по този начин се пренася машината. Защото е много вероятно, ако се разлее нещо от течността, да направи някаква беля и след това да я изпращаме на сервис. Така,
Толкова за почистването на машините. При SD501 е малко по-различен самия процес, защото трябва двата накрайника, този от който изтича отпадната вода и горния накрайник, трябва да бъдат поставени, там са малко по-различни, трябва да бъдат поставени в един общ съд, докато при К8 се слагат едни тапички на посочените места. Пак казвам, следват се инструкциите за почистване, които са специално при К8 е вградена тази функция за почистването. Значи можете да следите филтъра как ви върви, горе-долу може да се ориентирате, да си набавите предварително филтър, да не чакате, нали, в последния момент. Но в същото време и да не сте си набавили, имате поне месец за набавяне на филтъра. Така, другото, което е важно. Ако не си почиствате, аз след малко ще ви пусна снимки, но искам понеже докато съм на машината, за да ви покажа. Ако не си почиствате всеки месец филтрите по машините с програмата за почистване, е много вероятно да се запуши самата машина и да започне да прави по-лошо качество вода, което вие ще усетите и ще разберете. Обикновенно, когато си правим, като пуснем, когато правим канген вода, от горния накрайник изтича, ако е добра водата, входната ви, защото качеството на канген вода зависи от качеството на входната вода. Ако тя е много лоша, съответно от горния накрайник трябва да изтича 70% от входната вода и от долния около 30%. Но понякога, когато е в райони, машината е в райони с лошо качество вода, примерно много по-киселинна, например, моята майка, където е водата, наистина е много лоша. Винаги съм се шегувала, че там е Менделеева таблица по 2, т.е. има изключително много вредни вещества в нея. Тогава това съотношение може да бъде 50 на 50. Т.е. и отдолу, и отгоре да тече еднакво количество отпадния продукт, да е колкото горния продукт. Но ако водата е с добро качество, съотношението е 70% отгоре, 30% отдолу. Важно е да се почистват уредите, защото стават натрупвания по плочите, тези електродни плочи, които се намират тук в К8 е зад този панел, и запушване на изходите на водата. Другото, което можете да правите като проверка, ето тези накрайници. Как не мога да го развърта? Ето. И долния и горния накрайник се отвиват. И сега ще ви покажа. Ето тук. Това е нормален отвор. Той се личи, че не е запушен. Когато този отвор, т.е. няма събиране на котлен камък, чистена е машината редовно, по това разбираме. Ако не е чистена, този отвор вътре се запушва. Т.е. дупчицата, през която изтича водата, е много малка. Така че по този начин също може да проверите машината ви дали е натрупала котлен камък, съответно и долния, но по-важно е горния накрайник. Тези накрайници с почистването, при почистването на машините също може да се почиства вече като се е почистила машината, въпреки че накрайниците вътре са с сребърно покритие, което допълнително прави, т.е. антибактериална водата, която излиза. Вие можете да ги почиствате, като в тях също слагате
можете и оцет, бял оцет да ползвате или лимон тузо, което е прахчетата за почистване и по този начин да ги почиствате периодично тези накрайници. И след това си завивате и си използвате водата. Сега ще се върна и ще ви пусна отново споделения екран, за да продължа. Ако има нещо неясно, можете да вдигнете ръчичка или а, да, да оставите за по-късно, няма проблем, както решите. И да питате. А, често, често, когато водата ни стои, особено на топло място, или ако много я си мятаме бутилките, съда, в който си я държим, или сме си наляли водата в кана и сме я оставили без да е похлупена отгоре, и сме я оставили просто на масата, много често се образуват едни бели сегменти, едно бяло натрупване отвътре на самите бутилки. Това изобщо не е притеснително. Първо, ако си чистите редовно машината, това много рядко ще ви се случва. Второ, когато много хора казват, това е котлен камък, но ако бръкнете в съда, в който ви е стояла водата и се е получил този бял филм, ако кажете ето така с пръст, то се получава, вие веднага усещате един много мек филм, наистина едно, как да го кажа, един бял прашец, който е много мек. Това са именно тези минерали във водата. Магнезия е много мек, калция, което показва, калия също, а, което показва, че машината наистина си върши работата, т.е. тя наистина прави електролиза. Ако пуснете неутрална вода и я оставите в бутилката, тя в никакъв случай няма да получи такъв бял филм, защото неутралната вода при нея няма електролиза. Тя е само пречистена, тя затова е за бебета и за пиене на лекарства, защото тя само е пречистена, през нея няма процес на електролиза. Така че не се притеснявайте от тези бели частици. Това много лесно се почиства по същия начин и в каните, които са за топлене на водата, може да се получи такъв лек филм, който е много различен от котления камък, който става твърд. Това просто с пръст можете да го избършете или само с едно изплакване на водата, а когато е върху стъкло или върху тези бутилки, слагате много малко оцет или малко от лимонното, разтръсквате и всичко излиза. Така че не се притеснявайте, напротив, това показва, че машините правят добра електролиза. Тук се виждат три различни по дебелина, ето тези пакети, в които това е сърцето на машините. Това са електродните плочи, тази, която е в ляво, долу. Това е сърцето на JR4. Тя е най-тънка, защото вътре са само 4 електродни плочи. Тази, която е изправената, е на SD501, там са 7 електродни плочи. И тази бялата, отново хоризонтално, която е, това е сърцето на К8. И както виждате, всичките тези кутии са с едни болчета, които позволяват тези кутии да бъдат отворени и да бъдат проверени самите електродни плочи, дали имат някакво нараняване. Предполагам, че повечето знаете, че при машините, понеже има електролиза, машината работи на ток, не трябва да се пуска топла вода. А през машините тече само студена вода, за разлика от душа, където е за къпане и там е за
съответно там по друг начин се получава самата електролиза, нямаме ток. А, тези а, сърцето на машината може да бъде отворена и всяка платка може да бъде почистена, да се види дали е наранена. Ако дълго време не е чистена, тя ще бъде натрупана с много котлен камък и други примеси, които от минералите, които са останали в водата. Ето така изглеждат всяка една платка. Те са с достатъчно голяма площ. Това са единствените машини, на които сърцето не е капсуловано, т.е. това наистина е доживотна инвестиция. Надявам се, че го казвате на вашите клиенти. Няма нужда след година, 2, 3, 5, 10 дори, 20 дори да си купувате друг уред, освен ако не искате, сте си взели а, с по-малко електродни плочи, освен ако не искате да си вземете по-новия и съответно този да го дадете на вашите родители, например. Така че тези плочи могат да бъдат почиствани и могат да бъдат подменени, ако е установено някакво нараняване, което прави машините наистина инвестиция за цял живот. Ето, така изглежда отворена машина. Ето тук се вижда вдясно, където е мястото за филтъра. Това е К8 специално. Вътре е сърцето на... Тук са електродните плочи. Така изглежда плочата, така изглеждат плочите, т.е. тук е плътна електродната плоча, тук има една мембрана, която на предишната снимка се виждаше. Ето тук има едни мембрани, които правят и позволяват и самата електролиза е по-добра. А на всички останали модели, защото предполагам, че повечето сте запознати, че на пазара има най-различни модели ионизатори, които доста от тях злоупотребяват да казват, че правят канген вода. Аз имам доста случаи, след като ми покажат уреда, да разберат, че това всъщност изобщо не е уред за канген вода, а просто са ги излъгали. Има най-различни начини да се манипулира клиента, затова винаги проверявайте, бъдете информирани. Не трябва да вярвате сляпо на никой, дори и на хората, които са ви препоръчали истинската канген машина, защото проверете си. Има начини за проверка да видите кои са моделите и да видите какви са цените. Цените са едни в цяла Европа, едни са в щатите в долари, но те са приблизителни, така че никой не може да си позволява да прави манипулация с цените, както тези хора, които злоупотребяват и лъжат хората, че техните машини правят канген вода. Знайте и запомнете тези, които гледате видеото в момента или след това видеото ще гледате. Канген е името на водата, която се произвежда именно от японските ионизатори на компания Enagic. Отпред на машината аз не показах, но има емблема на Enagic, която е релефна. Това са единствените уреди, които са сертифицирани. Канген е патентовано име. Както са патентовани почистващата програма, както са патентовани програмата за препоръки, както е патентован душа, който използваме за баня, М-гарда, който е за защита от електромагнитната радиация, хранителната добавка, която предлага компанията, абсолютно всичко това е патентовано, може да бъде проверено. Така че просто ви казвам, бъдете информирани и ако някой ви каже различна, един ви е казал една цена, друг ви е казал друга цена, просто проверете кой от всички казва истината. Както виждате, тук по-малката електродна плоча, която очевидно е на решетка. Когато имаме решетка, още едно нещо, което в канген уредите единствената компания и единствените машини, които имат почистваща програма и което ги прави различни от всички. Това почистване, за което ви говоря, вътрешното, с лимонената киселина.
Представете си един уред, който никога не го чистите, а просто разчитате на селф-клининг, който правят абсолютно всички машини на пазара, или поне така казват, включително и нашите уреди. Представете си, ако разчитате само на този селф-клининг, който е около 20 до 30 секунди. Мислите ли, че може да бъде една машина изчистена отвътре добре, ако не е минало нещо, което да я изчисти? Съпоставяме го с нашето тяло или с колата, която изменяме маслото или я караме на годишен преглед и така нататък. Няма как нещо, което не се почиства отвътре, да ни служи за цял живот. Така, това е отново уреда с извадени сърцето на машината, това, което прави електролизата. И ето тук в ляво има отворена канген машина, която не е почиствана 3 месеца. Виждате за какви натрупвания. Как може, ако не се чисти, и това се случва с всички други машини, и плюс това тези решетки, от които са съставени техните платки, първо са капсуловани, т.е. никога не могат да се отворят, трябва да се купи нова машина. Второ, това е решетка. Като не се почиства, тази решетка, виждате, този прах, който е натрупан по плочите, как ще бъде премахнат? Тоест, ние можем ли да бъдем сигурни, ако имаме друг вид ионизатор, който не се почиства, че ние пием качествена вода? Или след колко време нашата машина е спряла да прави качествена вода, защото, съгласете се, в началото всички може би правят добра вода. Всички видове машини на пазара. Аз ви показах тези контейнери, показах ви пракчетата за почистване. Преди бяха в такава кутийка, сега са в една обща кутийка и вие си слагате грамажа за почистване, но съдържанието е едно и също, така че няма проблем. Машините се чистят веднъж месечно, това за К8 с 2 пракчета. SD501 се почиства, препоръчително е в книжките, пише на 15 дни, там се почиства с едно пракче, но всеки преценява. Ако чистите редовно, а пък ако ви е много варовико във водата, може и всяка седмица да почиствате уредите. Това, което ви показах, как се развиват, почистват се, сменя се филтъра на 6000 литра. Префилтри, ако мислите, че водата ви не е толкова добра или с вашия консултант сте разбрали, че водата входната ви не е толкова добра, компанията предлага префилтри, които се монтират преди машината. Ние също имаме отзад зад машината този префилтър, който е много добър и прави допълнителна защита и на машината, и на основния филтър. В сайта има описани филтрите за какво и различните филтри за какво чистят допълнително, така че всеки може да прочете, или вашия консултант, ако има нови хора, както разбрахме, да ви посъветва какво да правите. Анеспа, това е системата за баня. Споменах ви, че при нея нямаме ток, при нея имаме 2 филтъра, които се сменят периодично. Единия малкия филтър, т.е. не малкия, а по-евтиния филтър, се сменя мисля, че около 60 евро. Се сменя всяка година, а другия керамичен филтър се сменя веднъж на 3 години. Така че през това време вие имате наистина една прекрасна вода с термална вода, която произвежда душа. Наистина имате една домашна спа система вкъщи, може да се насладите на прекрасна кожа, а, за вашата коса и кожа. Веднага ще се усети разликата. Препоръчвам също
и този продукт на компанията да го имате във вашия дом. Нещо, което пропуснах при почистването на машините, препоръчва се, или може би го имам някъде по-назад, препоръчва се всяка сутрин или поне веднъж в деня да си пускате машините на бюти вода, което наистина е добре и за машината, а същото време е добре за вашата кожа, защото ще си измиете лицето или ще си налеете някакви пулверизаторчета, които да използвате през деня, да се освежавате, особено в тези летни горещини. Или ако шофирате дълго време, или ако работите на компютър, много добре действа на събуждане, освежаване и облегчаване на умората в очите. Кога трябва да си изпратим машината на дълбоко почистване? Има хора, които примерно, предстои им преместване по няколко месеца, докато се установят на ново място, или нещо като се преместят, не им отговаря, батерията не са е сменили и така нататък. Има и такива случаи. Дълго време машината ви не е била пускана. Аз по-скоро тогава препоръчвам просто да се смени филтъра, или ако знаете, че дълго време няма да си ползвате машината, изваждате основния филтър, изтръсквате го хубаво от водата, след което го прибирате в една найлонова турбичка, която запечатвате, и го прибирате в хладилника. По този начин вие съхранявате филтъра за по-дълго време, ако ви се налага да не го използвате. Или отивате един месец, хората, които са в чужбина, прибират се, машините са им в чужбина, прибират се в България един месец отпуска. Това също е една препоръка, която е добре за вашата машина. Когато не отговаря на pH стойностите, които пуснали сте 9,5, пък водата вече ви с pH тестера ви показва, че е 8 примерно или 7, това означава, че машината вече не прави водата, която сте пуснали, не е почиствана, филтъра не им е за смяна, но явно има някаква друга причина, така че това е предпоставка да бъде изпратена машината за дълбоко почистване. Когато водата не излиза в нормалното 70-30, което ви казах преди малко, по-скоро отгоре излиза много по-малко, но вие пак може да проверите за запушване, и ако има такова запушване, или изчистете 2-3 пъти машината един след друг, или ако се налага, изпращате на дълбоко почистване. Да, аз казах, ако дълго време не е използвана машината, или по някаква причина влезе замърсена вода в машината. Случвало се, предполагам, че повечето сте чували, как еди къде си, водата от чешмата има, примерно, са намерили някакви бактерии, съответно тези бактерии ще влезнат в филтъра, те са във водата и най-малкото трябва да смените филтъра, да почистите машината. По някаква друга причина пък е стояла машината на влага и ви мирише на мухъл, което е недопустимо, нали? Хора, които сме инвестирали толкова много пари да така безхаберно да се отнасяме към тази наша инвестиция, но ако се случи нещо такова, машината ви препоръчително да отиде на дълбоко почистване. Ако машината по някаква причина изпуска вода, аз за такъв случай не знам, но въпреки всичко това са предупреждения от техниците. Свържете се с вашия спонсор, поддържайте връзка, задавайте въпроси, след което заедно изпратете. Свържете се с офиса и те ще ви кажат какви стъпки да следвате, за да си изпратите машината. За самопочистването казах, за 2,5 11,5. 2,5 изтича от долния накрайник, 11,5 изтича от горния. Събират се обикновено в черни туби, които не пускат светлина,
и се държат в хладилник 2,5 в рамките на 5 до 7 дни, просто е с перфектни качества. 99,9 убива бактерии. След тези 7 дни може да я използвате, но не може да си гарантирате, че прави всичкото това. За контейнера ви казах за пренасенето да си махате. Емгард, 2 години гаранция. Това, което може да стане е, ако непрекъснато вадите буксата, то е кабел с C накрайник. Просто много внимателно го включвайте и изключвайте, защото можете да нараните буксата или по някакъв начин може нещо да щупите, но иначе няма какво да се развали на Емгард. И ви препоръчвам, когато не сте вкъщи, не го носите с вас в колата или сте навън, просто го изключете. По този начин пестите и му удължавате живота. И сега отиваме на видовете вода. Мисля, че ви казах повечето важни неща, но винаги може да има още нещо, което в момента не съм се сетила и да научите, читайки книжките. 5 вида вода с различно приложение, 3 вида алкални, 8,5, 9, 9,5 за ежедневна употреба, за готвене, за пиене, за поливане на цветята, за домашните ви любимци, за правене на чай, кафе, готвене и така нататък. 7 неутрална вода за бебета и за лекарства. Бюти вода, грижа за вашата кожа. Аз използвам и за чистене на прозорци, и стъклени повърхности, всякакви. И моя мъж използва за чистачките на колата, т.е. слага в колата бюти вода. Силно киселинна вода и силно алкална. И сега набързо, някой, ако иска, може да си снима, за да не отделяме време, да остане повече време или поне 20 на минути да останат за въпроси и отговори, ако имате. Но какво можем да правим с силно алкалната вода, освен да си, най-доброто е да си изчистим храната, която консумираме, за пране, за отстраняване на петна, може да използвате за омекотител, може да използвате за почистване на мазни повърхности, аспиратори, фурни и така нататък, за компреси, отоци, ако има с 11,5, много добре се повлияват. Ако сте се изгорили или в момента се изгаряте с ютия, с някакъв топъл въздух на фурната, по някакъв начин, нещо или нещо по-сериозно, 11,5 е вашата първа помощ. Ние наистина имаме една уникална домашна аптека и първа помощ за всичко, с, инвестирайки в уред за канген вода. Може да си почиствате грима, ако използвате по-силен грим. Иначе може да използвате бюти водата. Месо, риба, миене на зъби. Има протоколи за миене на зъби с 2,5 с 11,5. Ако ги нямате, може да ги качим но мисля, че ги има качени по групите. Но ако имате нужда от тези протоколи и не ги знаете, пишете, или на вашия спонсор, или на мен, или на който решите, ще ви ги изпратим. Следващата вода, казах, ежедневно здравословно пиене, здравословно готвене, чай, кафе, 8,5 задължително за чай и кафе, обработката на храните, пак накисвате и премахвате пестициди и хербициди малко по-дълго време, като от 11,5. И за по-бързо приготвяне. Всички продукти, които са накиснати с канген вода, всякакви варива, меса и така, бобови, времетраенето е много по-кратко, така че почваме да спестяваме, защото хабим по-малко ток. 7 неутрална вода, приемане на лекарства за балансиране, за растения. Има хора, които по време на хранене не могат без вода, което ние не препоръчваме, но въпреки всичко има и такива. Могат да пият
по-малко от неутралната вода. Бебета до 2 годинки, те са алкални, просто приготвяте храната, няма нужда да се преварява вода, използвате 7. За растения, за домашни любимци, някои растения използват, не им трябва алкална вода, на други им трябва пък киселинна, така че можете да редувате според вашите а, растения. Тук отдолу е изписан сайт. Това е нашия сайт, но е с цел. Вътре има изключително много рецепти как да използвате водата. На български можете да прочетете, ако някой се интересува. Има безплатна книжка, която можете да свалите. Така че всичко е в полза а, на хората, които ползват канген вода. Бюти водата, за измиването на лицето, грижата за косата, кожата, грижа за домашния любимец също, за полиране, това, което казах, почистване, прозорци, стъклени повърхности, консервиране на замразени храни. Ако искате да си замразите грах, клеща, по-скоро грах, зеленолистни, извинявам се, броколи, а, можете да за малко в бюти водата не позволява да потъмнее продукта и не позволява да се развари. В същия начин можете да варите макарони, спагети и така нататък, паста, защото не позволява разваряването на пастата и съответно и на броколите или аспержите и ги запазва в този свеж зелен цвят. Съответно, използваме тази вода, защото ние нея ни я консумираме. Т.е. изцеждаме и консумираме само самия зеленчук или пастата. За домашна козметика също може да се използва. 2,5-2,7 силно киселинна вода, чисти кухненски прибори, кухненски плотове, дъски за рязане, всичко, което е за дезинфекция, можете да използвате 2,5, включително бани, туалетни, миене на зъби, почистване на четките ви за зъби и така нататък. И тук съм обобщила, че можете да си правите препарати. В сайта ги има тези рецепти. Можете да си вземете от там. Препарат за пода, за прозорци, за съдове, домашно приготвени. Можете да правите съответно сапуни, шампуани, дезинфектанти и всичко това без химикали. Може да използвате в градината, който градинарства или най-малкото има цветя. Можете да използвате 2,5 и бюти водата с голям успех за домашните любимци, както и ние, така и те обожават канген вода и те също се нуждаят от добра вода и съответно приготвянето на храната с канген вода дава отличен вкус, балансиран, наситен и така нататък. Искам да видя, ще спра и да погледна за въпроси. Добра вечер. Така. Кой ви покани? Тук имаме въпрос, с кой може да се свържем за закупуване на уред на изплащане. Кой ви покани, понеже няма име, не мога да се обърна по име към човека, който е задал този въпрос. Човекът, който ви е поканил, ако и той ви е поканил и няма уред, значи общия човек, който ви е поканил, можете да го потърсите за съдействие, за уред на изплащане. Има няколко вида на изплащане, така че ако не, пишете, всеки един ще ви съдейства за закупуване на уред и за обясняване на схемите за изплащане.
като в България има и още по-облегчени, но само за България. Иначе плана на компанията. Ако 3 седмици не се ползва машината, също ли филтъра? Ами, аз препоръчвам. Ако никой няма да използва машината, по-добре си го приберете в хладилника за този период. Коя вода можем да използваме за гладене? Честно да ви кажа, аз слагам 7 неутрална вода в моята ютия, но имам колеги, които ползват и бюти водата. Така че пробвайте, вижте с коя при вас ще работи най-добре. Ето, някой написал за гладене 6 е супер. Телеграм протоколите за зъбите. Да, добре, ще качим протокола на доктор Парка, ще проверя дали го няма качен, но ако го няма, пък и дори да е пускан много отдавна, ще го кача отново. Добре, супер. Да, надявам се да съм ви била полезна. Знам, че това са по-тегави, нали, самото обслужване, но ние трябва да запознаваме клиентите ни, самите ние трябва да знаем как правилно да си използваме машините, за да бъдем максимално доволни и да бъдем максимално полезни на хората, на които ще препоръчаме. Защото е много важно да им даваме правилна информация. Не трябва да им казваме, бе, и 2 години може да не си чистиш машината. Това не е истина. Ние по този начин заблуждаваме тях, след това те стават недоволни от нас. По-добре кажете всичко, което знаете. Ако самите вие нямате отговор на въпросите, които ви пита ваш приятел или потенциален ваш клиент, задайте ги в група, задайте ги на вашия спонсор. Винаги ще има човек, който да ви отговори. Но не си измисляйте или не казвайте просто нещо в пространството, което не е истина. Още нещо, което препоръчва компанията е машините да се монтират на плотовете, а не в нивката, под шкафа, над шкафа и така нататък. Лично за мен, чувала съм го много пъти, имам клиенти, които съм ги убедила, че това, което казвам, е така, и имам други, които държат просто да нямат такъв уред отгоре, а искат да го ползват. Не знам с какво толкова ви загрозява кухните, но за мен най-ценното нещо в една кухня е именно този уред, който се използва непрекъснато. И за мен е изключително неудобно да се навеждам под мивката, да си превключвам, примерно ми трябва бюти вода. И ние всяка сутрин я ползваме, даже и вечер. Това за мен е създава неудобство. Плюс това пътя, който изминава водата, докато стигне до вас, е много по-дълъг. И много хора пускат уреда, тя потича съответно водата, наливат си, правят тест с pH тестър и казват, ама моята машина не прави 9,5. Примерно. Ами вие не сте изчакали пътя, който е бил застоял тази вода в маркучите под мивката, защото пътя става много дълъг. Тоест, вие трябва да изчакате поне литър-два вода да изтече. Ако ви е пусната на много силна струя, съответно, отново няма да ви направи 9,5 pH вода, ще ви направи по-ниско, защото колкото е по-бърза водата, толкова pH-то намаля. Така че тези неща трябва да ги поставите, нали, на... Аз често си пиша в тефтера предимства, недостатъци. И по този начин виждам кое е по-добре за мен. Ако са ми повече предимствата, съответно избирам начина. Плюс това, живеем в свят на толкова технологии. Има толкова студия за брандинг някакъв. Ами, ако ми пречи, аз бих си сложила да си поръчам в такава компания, която изготвя такива фолия и
да си направя машината в цвета, в който искам. По никакъв начин няма да ви дразни. Надразни ма това бялото, надразни ма онова шареното. Нали, да, това са капризи на хората. Аз уважавам тяхното мнение, но за мен това е, не знам, наистина каприз. А, я да видим нещо, някакъв въпрос. Обслужването и приложението е най-важното. Основополагащо е за правилната поддръжка и максимални ползи на водата. Да, ние когато не знаем как да използваме машината, как да бъдем доволни от тая машина и много хора казват, какво? Да дам 10 000 лева за да пия вода. Аз не пия вода. Примерно, ви казвам. Или още един съвет, който бих казала на всички, които предлагате уредите на приятели, познати, близки и така нататък. Повечето първо ви питат за цената. И като чуят 4000 евро, не е абсурд, нали? С какво този човек би сравнил уреда, т.е. цената, като му кажете, че един канген уред прави струва 4000 евро без ДДС, с какво ще го сравни? Като той не е видял демонстрация, не е видял ползите, не е видял. Ами аз не използвам вече 9 години, не използвам никакви химикали в къщи. Чиста с вода, не купувам пластмаса, не се тровя, чиста си храната, на колата. Абсолютно всичко правя с канген вода. Аз съм спестила пари колкото за още 10 канген машини. Японците са измислили плана, който предлагат за изплащане е за 2 години. Те са преценили, че едно семейство наистина дава тези пари за 2 години за вода, която само пият. Скоро бяхме на едно събиране. 5 лева, 7 лева вода в заведение, минерална вода. Това е кощунство. Не бих ги дала по никакъв повод. Винаги си нося водата. Винаги шишето е с мен. Питат обикновено, вода не искате ли? Не. Аз викам, да, искам. Може ли канген вода? Какво е това? Аз пия такава вода. Ние нямаме. Що нямате, значи си пия моята. И даже хората им се поражда любопитството да разберат какво толкова, каква е тая вода, нали, и откъде ми вика, ние нямаме такъв асортимент. Нямате, защото трябва да имате уред. Тя не се бутилира, нали, вие няма как да ми предложите бутилка с вода. И по този начин даже завързвате разговор и пораждате любопитството. По един ще породите, от друг няма да породите, но вас това не ви интересува. Вие пиете правилната вода. Така че за мен информацията е да, точно така. По принцип гаранцията отпада на машини, познава се, след известно време наистина техниците познават дали машината е монтирана под плок. Има най-различни начини за свързване на машините, но най-добре е да си я използвате и да ви е под ръка при най-малкото желание да натиснете бутона и да смените пх-то. И затова нали, тези клиенти, които ползват само за те, ако си сложат машината под плота, т.е. подмивката, те я използват буквално само за пиене. Няма как да разберат всички ползи на машината. Пак казвам, пътя, който изтича водата, е много дълъг. Те нямат търпение да чакат да изтече водата, пък да си налеят и така нататък. И оттам идва едно такова недоволство, че ми пия, ама, нали, пия вода, ама нищо друго не прави. Така. Има ли някакви други въпроси? Ако искате, може да си пуснете микрофони и си задайте въпросите. Ако няма, аз благодаря на всеки, който се е включил и успя да се включи. И се надявам наистина да
а, да сме ви полезни с тези зумове, които правим, защото по този начин и вие ставате по-смели в обясненията си и как да поднасяте информацията на вашите клиенти, защото правилната информация, пак казвам, е много важна. Не трябва да заблуждаваме никой. Имате ли въпроси? Ще кача видеото малко по-късно, като се обработи. Ще го кача в групите. Ако искате, можете да го по вашите екипи или на хора, на които искате да им покажете, но канете ги по тези зумове, за да добиват повече представа какво и как могат да използват водата и изобщо защо наистина това е една прекрасна инвестиция в здраве, в спокойствие и финансова независимост, защото плана за препоръки, патентования план за препоръки е изключително добър. И всички ние правим непрекъснато препоръки, така че всеки може да се възползва а, от тази възможност, без да се притеснявате. Но пак казвам, бъдете информирани, т.е. знайте какво говорите на вашите клиенти. Ако не знаете, бъдете се на човек, който знае какво и по какъв най-добрия начин да може да представи продукта. И аз благодаря на всички И и до аз нови още срещи. един път благодаря. Наистина много хубава презентация, изключително полезна. За това ни останаха и въпроси. Просто Ами, много, много бл- благодаря. И много така добре благодаря ти, и Гери. ясно обяснено. Супер. Благодаря на всички и до нови срещи тогава. Жени, много добра презентация и лека вечер, колежки и колеги на всички. Благодаря и на вас и бъдете здрави и пийте вода, защото това е най-важното и Пием, давайте на пием, на хората морето да е пият много вода. горещо вече. Сигурно Ага, колкото в навсякъде е Плевен. горещо. Щом на морето е горещо, смятай. Сигурно колкото в Плевен вече, в Плевен малко повече. Да, да, да. Аз съм в Балкана, на мен ми е добре, но да. Плевен днес минах, много беше горещо. Поздрави на Дончо. Лека вечер. Чао, чао. Благодаря на всички. Хубава вечер.